Здравейте, потребители на YouTube! Ние сме FPL Gamecast. Аз съм Панхля, тук са Нуар Потрусчет и ще ви кажа как станете Трусчет или Супер Трусчет. Това на мен ми е 10-тия клип, така че аз вече ще съм за Супер Трусчет, когато го кача. За Супер Трусчет трябва да имате 10 качен клипа и получавате фул тъпа цветен чат име. За Супер Трусчета клиповете трябва да са поне по 2 минути, така. За само Трусчет, аз съм само Трусчет, вижте, няма много команди. Трябва да направя реклама на сървъра клип в YouTube или VBOX, поне няколко нови хора трябва да влязат в моята реклама. Клиповете от VBOX може да ви качват вашата официална група в VBOX, Fire Souls Gaming, FSG, може да сложите тагове на клипа, FSG, Fire Souls Gaming, Minecraft сервер и аз съм и ще ви ето го, тук е Jumper, който има командите, който е Супер Трусчет. А след като кача този клип ще стана Супер Трусчет и така, когато Jumper пише да здравей и сега ще ви кажа какво ново имат Трусчет. Имат Sell Hunt, за жалост нямат тъпа, още имаме тъпа Sell Hunt, има и цветен чат и цветно име имаш. И това беше клипа 1000. Дано сте харесали клипа, абонирайте се за мен, дайте лайк, каквото трябва да правите всеки път. В един от клиповете един човек му беше хейтнал, не знам защо. Ако може сега да го попитам защо ме е хейтнал, ако нещо не му хареса клипа да каже какво е и така. Аре, чао, да ви хареса, приятно гледане.